свикаме към Него. О, Исуа! О, Исуа! О, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля. О, както на небето, така и на земята, Исус. О, Исуа! Halleluja, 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 halleluja. Да бъде славен Исус. Halleluja, дайте му ръкопляскаме. Сте добре дошли да седнете, заповядайте. Добре дошли на църква тази вечер, радвам се да ви видя, да сме заедно. Добре дошли на тези, които ни гледат онлайн. Благодаря ви, че отделяте от вашето време и ни гледате всяка вечер. Когато започнахме, не знаех какво ще се случи, дали ще има интерес към всичко това, което правиме, но аз не знам за вас, но аз се чувствам като на конференция. Няма как да имаме конференция, да се събереме заедно, но така всяка вечер е страхотно да можем да сме заедно в духа. И ако да не ви виждам, усещам жаждата, усещам глада в сърцата ви, усещам как дърпате. И така, много интересно да видя, или аз не съм толкова, не съм гледал толкова, не съм прегледал гледанията, но са ми казали, че има много хора, които не са от църквата ни, от служението ни, има много непознати хора, които се включват и ни гледат. Това ръкопляскане е специално за вас, хайде! Всички, които не сте от служението ни, от църквата ни, и по някакъв начин ви докосваме и достигаме до домовете ви и сте отворили сърцето си, думът си за нас и за Господа. Господа ви благослови. Благодаря ви, че отделяте това време и вярвам да получавате от небето. Амен. Халелуя. Благодаря на всички, които се грижат, за да може да правим тези служби всяка вечер. Господа ви благослови. Разпоредители, чистачи, метачи, озвучители, хвалители, оператори. Цялото нещо се изисква голяма организация, за да може да стане. И ние тепърво прохождаме в това, но стъпка по стъпка ще го правим. Връщам се в годините назад, не си спомням точно коя година, някъде беха 90-те години или нещо от сорта, или началото на 2000-та година, не си спомням точно годината. Но започнахме септември месец, нещо усетих, че трябва да правим малко повече служби и малко повече, като завихри, като ни хвана вятъра и ни отнесе, 8 месеца правихме служби всяка вечер. 6 месеца бяха само вечер, 2 месеца сутрин и вечер. Така че за 8 месеца имахме всяка вечер служба, 2 от тези месеца имахме и сутрин и вечер. Така че не се притеснявам, ако и тук се случи нещо такова. Имам такова усещане някакво, че това може да продължи завинаги, може да продължи безконечно. Така, тук сме на друго място, времето е различно, мястото е различно. Тогава всички бяхме безработни и беше страхотно всичко това, беше страхотно влагане. Сега знам, че физически това е невъзможно, но както и да е, просто ако Бог го иска, ще го направим. Радвам се, че може да бъдем заедно и тая вечер и ще продължим с посланието. Вярвам, ако не можем тая вечер да завършим посланието, ще направим и утре вечер. Така че вярвам, че имаме страхотно време. Сега преди службата седа и просто чакам да дойде момента, защото аз съм готов още от сутринта и съм с нетърпение чакам да дойде службата. Така че някъде около 6 часа, около 6 или малко по-рано от 6, седнах така малко преди да се облека и да чакам да дойде времето. И гледам Цеца, гледаме, движи се насам там и тя ме пита: трябва ли ти нещо? Имаш ли нужда от нещо? Дали да ми подготви нещо и така? И казвам: не, на мен ми е достатъчно това, че ти си с мен. Така че това ми е напълно достатъчно. И гледам чудото на Господа, как Господ ни я даде и как... просто чудо от Господа. Друго чудо, което ние не споменахме, ние казахме много неща, Цеца сподели, аз също. Има нещо много важно, нещо, което не казахме. В цялото това нещо, в цялата тая буря и в този огън, благодарим на Бога, че децата ни не се разболяха.
Ама ние не можехме да ги спреме. Стефан легна с майка си на леглото. Легна при нея. Просто си лежи при майка си. Явно усеща, че идва края и просто за последно реши да си легне при майка си и седи там. И аз му се карам Стефана, ама от друга страна пък казвам, къде да знаем сега. Така че Стефан лежи с нея в леглото. След това Стефан остана с мен, аз също бях болен. И Стефан, по принцип, той спи там на работата. И той спря да ходи на работа и остана вкъщи. И казва, аз няма да те оставя, ще остана тук с теб. И Стефан беше с мен през цялото време. И въобще не се пази, ядеме заедно, всичко заедно. И като мина моята карантина, направих тест. Тестът беше отрицателен. И Стефан казва, аз сега вече съм свободен. Мога и аз да си направя тест. Защото така трябва, нали, защото шефовете му знаят. Така че направи той тест и неговият тест също е негативен. Така че това е първото чудо. След това Лейси не спря да прегръща майка си. Нали? Прегръща я, само до нея седи и казвам, добре де, Лейси, защо е нужно всичко това? Мичо и той не спря да бъде с нас. Камелия, Джак, всички там идват през цялото време. И това, което имаме, е наистина чудо от Бога, да видиме, че децата ни са живи и здрави и няма абсолютно никакъв проблем. Благодариме на Бога за това. Алелуя! Слава на Бога! Амен! Благодаря ти за словото ти тая вечер. Благодаря ти, че ми даваш думи, даваш ми израз, да мога да изразя това, което вече си поставил в сърцето ми. В името на Исус, да кажем заедно Амен. Добре, ние продължаваме с посланието относно обещанията на Бога. Вярвам, че Божията воля за всеки един от нас, като вярващи хора, не е да останем в Египет, не е да останем в пустинята. Неговата воля е да влезем в обещаната земя. И има път, има преход, има път. Не става просто е така с едно щракане на пръсти, да излезеш от Египет и на секундата да влезеш в обещанията на Бога. Има път, който трябва да извървим. И някои погиват в този път, някои се губят в този път, други се връщат с мислите си, с роптанието си и така нататък. Но има хора, които продължават напред и влизат в обещаната земя. Вярвам, че всички тези обещания, които Стария и Новия Завет Бог е обещал, вярвам, че те са за нас, те са за тебе и вярвам, че ти трябва да влезеш в тях. Тия неща трябва да се видят, тия обещания и тия благословения трябва да се видят в живота на вярващия човек. И така, ние гледаме книгата Исус Навиев от 1 до 6 глава. Има различни моменти, върху които Святия Дух спря вниманието ми и се опитвам да ги споделя и да ги направя ясни и за вас и вярвам те да ви служат и да ви благославят и да ви помагат да прави вашия път по-лек и по-сигурен. Да знаете, че стъпвате във вяра и правите смели крачки на вяра и влизате в обещанията и в благословенията на Бога. Амин! Халелуя! Добре, Господа ви благослови! Аз не съм сигурен дали ще мога да спомена всички стъпки, през които минахме, но по памет ще се опитам. Първото нещо, за което говорех, беше първа глава и беше да се освободим от миналото. За да влезеш в обещаната земя, да влезеш в обещанията на Бога, първото нещо е да се освободиш от миналото. И това е многозначно. В толкова много сфери и в толкова много области имаме нужда от освобождение от нашето минало, добро или лошо. Няма как да влезеш в това, което Бог има за тебе, ако ти постоянно с мислите си седиш назад, нали, се връщаш назад в миналото. Второто нещо беше да правиме смели крачки на вяра. Господ казва на Исус Навиев, бъди силен и смел, 1, 2, 3, на края на главата, 4-ти път, хората вече му казват, така че трябва да е смел, трябва да има смелост. Ако искаш да влезеш в обещанията на Бога, трябва да бъдеш смел, да правиш смели крачки на вяра, за да влезеш в това, което Бог има за тебе. Третото нещо беше относно Словото.
да вземеш Божието Слово, да приемеш Божието Слово, да прегърнеш, да го приемеш Словото на Бога, да вярваш в Словото, да действа според Словото и ще видиш резултати в живота ти. Тая книга на закона да не се отдалечава от устата ти, но да размишляваш върху нея денем и нощем, за да постъпваш внимателно според всичко, каквото е написано в нея, защото тогава ще напредваш в пътя си и тогава ще имаш добър успех. Това беше първа глава и това са трите точки, трите стъпки от първа глава. Втора глава имахме мисъл вчера. Втора глава говорихме относно завета. Нашето взаимоотношение, нашето общение с Бог трябва да бъде заветно взаимоотношение. Заветните хора влизат в заветните обещания. Обещанията са заветни, така че няма как да влезеш в обещанията, ако ти не си заветен човек. Трябва да живееш заветно, трябва да си в завет с него. Много примери говорех, така че може да върнете назад и да слушате, ако това е нещото, което е интересно за вас и сте го пропуснали. Така че гледайте службите, те са там качени и в нашия сайт, най-вече в нашия сайт, така че гледайте тези служби и те ще донесат благословение за вас. Едно от нещата, които много силно впечатли много от хората, беше това, че Аврам в продължение на 25 години, 24 години, той чака да получи от Бога син и всъщност той не получи, докато не влезе в завет с Бог. В момента, когато влезе в завет с него, тогава Господ му даде син. До година по това време ще има син. Така че на 100 години Авраам вече имаше син. Така че до момента, докато той не влезе в завет с Бог, той не получи от него. И ако ти си просто един посредствен християнин, един посетител и просто от време на време идваш на църква или нямаш кой знае какви взаимоотношения с Бог или каквито и да са, ако те не са заветни, не дай да очакваш голями неща от небето. Голямите неща, обещанията са заветни. Те идват тогава, когато му служиш и живееш с него заветно. Тая вечер продължавам с 3 и 4 глава и ако не стигне време, ако бързо мина през тях, ще отидем и в 6 глава и така ще завършим тая вечер това послание. В 3 глава Божия народ вече са на прага на обещаната земя и те са пред Йордан, трябва да минат река Йордан. И интересното е, че когато пристигнаха пред река Йордан, те решиха да почиват. Просто останаха да пренощуват там и останаха за 3 дни там. Сега, обещаната земя, като вървиш към обещанията на Бога, освен че е преход, има много препятствия по този път. Има гиганти, има стени, има планини и тук в случая виждаме, има реки, нали, има река. Имаше море, когато излязоха от Египет. Така че това е пътя към обещаната земя. Има гиганти, има стени, има планини, има трудности, има проблеми, има реки. И какво значи река, нали, какво значи море? Това означава, че ти вървиш в пътя, вървиш към обещанията на Бога и изведнъж пътя свършва и виждаш морето пред тебе. Изведнъж пътя свършва и виждаш река Йордан пред тебе. С други думи, вече няма път. Ами сега, накъде? Сега какво ще се случи? И вижте какво Божия народ прави. Божия народ, Исус Навиев им каза да останат там и да нощуват там. Знаете ли какво значи да нощуват? Знаете ли какво значи да почиват? Означава да почиват във вяра. Евреите 4 глава ни говори за тая почивка и за много има вярващи, за които съботният ден е такъв. Съботата все едно е ден за почивка. Но всъщност това, което Бог имаше в предвид относно съботата, Той има в предвид Исус. Исус е нашата събота. Исус е нашата почивка. И когато влезеш в Исус, ти си почиваш от всичките си дела. И някои по-голями от мен, братя,
ни учат и ни казват, че най-високото ниво на вяра е това. Да си почиваш. Това е най-високото ниво на вяра. И когато стигнеш до такива моменти в живота ти, в моменти на безизходица, в моменти, когато всичко е заключено, в моменти, когато си казваш, ами сега, на къде, защото просто не става. Пред тебе вече няма път, пред теб е реката. Това, което трябва да правиш, вместо да се притесняваш, вместо да се чудиш как, вместо да започнеш да роптаеш, това е време, в което трябва да си почиваш във вяра. Това е време, в което вярващият човек трябва да легне и да спи. Това е време, в което трябва да си почиваш във вяра. Вярата е почивка. Ти си почиваш в Господа. Знаеш, че Той ще направи нещото. Когато няма път, Той прави път. Защото Той е пътят, истината и живота. Когато няма врата, Той прави врата. Защото Той е вратата. И казва, ако някой вярва в мене, ще минава през тая врата, ще влиза и ще излиза и паша ще намира. Така че за тебе няма път без изход. Няма стени, няма планини, няма реки, които да бъдат непреодолими. Тези реки няма да те потопят, тези морета няма да те потопят и огъня няма да те опали, е обещанието на Господа. Така че това, което те правят, решават да останат и просто да спят. Толкова е хубаво това. Толкова много ми се иска да го хванеш това, да го разбереш, да го приемеш това нещо. Просто си почивай във вяра. Когато дойде момента, когато дойде трудност, когато дойде проблем, моли се, прехвърли всичко на Господа. Това е, което Библията ни учи. Това е, което вярващият човек трябва да направи. Прехвърли всяко нещо на Него. Библията казва, Петър казва това, всяка ваша грижа в нашите текстове се казва в нашите преводи, прехвърлете на Него. Но в по-правилните текстове се казва, захвърлете като нещо, което е ненужно. Просто го захвърли. Всяко ваше притеснение. Така че в този случай те имаха притеснение. Реката стои пред тях. Те са изморени, изтощени от целия път, от цялото нещо. Предстои им вече да влязат в обещаната земя. Те са, дето се казва, на крачка от обещаната земя. И колко от вас се сещат, че колкото по-наближаваш края, толкова по-трудно става. Колкото си по-близо до края, толкова е по-трудно. Така че за тях наистина вече беше много уморително. Но всъщност това, което трябва да направят, е просто да захвърлят цялото това притеснение като нещо ненужно и просто да лягат да спят. Това, което ти трябва да правиш, когато дойде проблема, захвърли го, застани в молитва и в молитва просто прехвърли всичко на Господа. Довери се на Господа. Плачи, ходатайства, изповядвай, прави всичко, което трябва да правиш в тая молитва, което чувстваш, че Святия Дух те води да правиш в тая молитва. Накрая, благодари на Господа, изповядвай вяра и просто лягай да спиш. И знай, че Той вече е промислил за нещото. И оттам нататък няма нужда отново и отново да се молиш, отново и отново да кажеш, милост Господи, прави това и онова. А оттам нататък Павел учи църквата да казва прошенията си с благодарение. Така че не е нужно всеки път дай ми, моля, моля, а просто веднъж след като си казал дай ми, моля, моля, плакал си, ходатайствал си, направил си всичко, ставаш, изповядваш вяра и следващото нещо вече е да благодариш на Бога. Оттам нататък благодариш на Бога. Всяка минута, всяка секунда, всеки път, като се сетиш за нещото, не е нужно специално да коленичеш и да благодариш на Бога. Ходи и благодари на Бога, работи и благодари на Бога. Шетай, метай вкъщи, прави там, каквото правиш в домакинството и благодари на Бога. Постоянно му благодари. Това, което Павел учи църквата. Така че лягаш и почиваш. Почиваш си в Господа. И така, това е важно нещо и вярвам, че твоето сърце трябва да го схване. И вярвам сега в този момент, докато говоря това,
Има толкова много притеснения в мислите ти, в сърцето ти. Някои хора, имам чувство, че толкова се ангажират с неща, сякаш слънцето няма да изгрее, ако те не са. И няма да залезе слънцето, ако те не са. Все едно те са отговорни да направят слънцето да изгрее и да залезе. Слънцето ще изгрее, ще залезе и без тебе. Така че просто се научи да си почиваш в Господа и да оставиш на Него всичките си проблеми. С цялото си грижене, с цялото си притеснение, ти не можеш да промениш нищо. Исус казва, не можеш да притуриш един лакът, една педя, един пръст дори на ръста си. Нищо не можеш да направиш. Не можеш да направиш абсолютно нищо. Ти успя ли да промениш мъжа си с цялото си притеснение и трудене и така нататък? Не можа. Успя ли да промениш жена си? Еми, не успя. Успя ли да промениш някоя ситуация в живота ти? Еми, не можеш. И ако я промениш, то ще бъде за малко. Няма да е дълготрайно. Така че довери се на Господа. Остави всичко в Неговите ръце. И Той ще се погриди за всичко. Халелуя! Халелуя! Научи се да си почиваш в Господа. Научи се да се доверяваш на Бог. Халелуя! Исус се опитваше да научи това хората. Казваше им, хора, гледайте тук тия птици. Гледайте, че нито сеят, нито жънат, но небесният ви Отец се грижи за тях. Гледайте тия полски цветя. И Соломон в цялата си слава не се обличал като тях. И ако Господ се грижи за птиците и за тревите, които днеска ги има, утре ги няма, колко повече за вас, и думата е маловерци. Колко повече за вас. Така че какво ни трябва? Трябва ни повече вяра. А вярата в този контекст, в тази глава, означава почивка. Просто си почивай. Гледаш проблема пред тебе, гледаш пред тебе реката, гледаш безизходицата, гледаш проблема, но просто си почивай в Господа. Той ще промисли. Изключи главата. Изключи мозъка. Мозъка дава на късо. Той търси логика, търси начини, търси методи. Не го разбирам. Не знам как ще стане. Не знам по какъв начин. Не знам откъде. Не знам как. Но знам, че Бог може. Така че това е достатъчно. Доверявам се на Бога. Той може. Амин. Така че му се довери с цяло сърце. Халелуя. След 3 дни Господ казва на Исус Навиев, даде му инструкция и той говори на Божия народ, говори на свещениците и сега визирам свещениците, всички вярващи, всички ние. Това е което трябва да направиш. Свещениците трябва да вземат ковчега на завета. Пак се връщаме на тая дума. Ковчега на завета. Колко важно беше да носят завета. Да носят ковчега на завета. Да вземат свещениците ковчега на завета, да го сложат на рамото си и да стъпят във водата. И в момента, когато стъпят във водата, тогава водата ще се пресуши и Божия народ ще може да мине по сухо. Ето ги тези крачки на вяра, които аз и ти трябва да правим. Първото нещо, вземи ковчега на завета и го сложи на рамото си и го носи. Ако отидем напред в Библията, ще видим по времето на Давид, когато Божия ковчег, същия той ковчег на завета, беше пленен от филистимците и когато трябваше да го върне Божия народ, те решиха да носят този ковчег и да го пренесат по филистимския начин и го качиха в една каруца. И двама от синовете на Авинадав бяха отговорни за пренасянето на ковчега в каруцата. Единия отпред водеше воловете, а другия стоеше там отстрани и пазеше ковчега. И там на едно определено място започна да се клатушка ковчега и Оза се опита да подпре ковчега, за да не падне. И Оза падна мъртъв на това място. Давид беше много наскърбен и остави ковчега на завета в дома на Овите дом и си отиде вкъщи наскърбен. И най-вероятно озадачен защо се случи цялото това нещо.
И в продължение на време той започна да разучава и да пита и да търси защо се случи всичко това. И най-вероятно стигна до извода, че Божия ковчег не трябва да бъде носен от каруца, а трябва да се носи върху раменете на свещениците. Така се пренася Божия ковчег. Какво символизира каруцата? Каруцата символизира нещо, което върши, помага, върши някаква работа за нас, за нашите нужди. Да пренася някакъв товар, да ни служи по някакъв начин. И отчайващото е, че днешните вярващи, днешното християнство, всичко заради което търсим Господа, е просто заради някакви нужди, които имаме. Бог да ни помага в нашите нужди, да ни помага в нашите проблеми. Божия ковчег обаче не се носи по този начин. Не се носи в каруца, не се прекарва и пренася с каруца. Божия ковчег трябва да се носи върху раменете, което говори да го носиш не само заради твоите нужди, но просто да носиш завета на Бога върху себе си, върху рамената си да го носиш и да живееш в този завет постоянно. Давид разбира за това, разбира също, че дома на увита дом е благословен, всичко разцъфна заради Божия ковчег и отива взима ковчега, само че вече по различен начин, не с каруци и с волове, а го взима вече със свещениците и свещениците вече го качват на рамото си и го пренасят. Така носеха Божия ковчег. И освен това, 6 крачки и Давид принася жертва. 6 крачки принася жертва. 6 крачки принася жертва. И имаше веселие и ако Господ ще някой друг път, ще говоря повече за това. Този път беше 30 км, за да стигнат до определеното място, но Давид, вероятно, му трябваше около една седмица, за да може да извърви този път. Защото на всеки 6 крачки той принасяше жертва. Правят 6 крачки и спират цялото събрание, целия стан, всичко. Спират и принасят жертва. Хвалят Господа, покланят се на Господа, събират всичко и тръгват. Още 6 крачки и отново жертва принасят на Бога. Така че е велико. Но се спираме и се връщаме пак там. Ковчега на славата, ковчега на завета трябва да се носи върху рамената. Трябва да го носиш. Не просто да е там за твоите нужди, за твоите проблеми и за твоите неща, но ти трябва да носиш този завет върху себе си. Трябва да носиш ковчега на завета, ковчега на славата. Другото нещо, което също е важно тук и интересно, лесно е реката да бъде пресушена и ти да стъпиш в нея, но вярата стъпва. Вярата прави крачки. И по-нататък в 6 глава, там е по-ясна картината, лесно е да извикаш, когато стената е паднала. Но вярата вика преди стената да е паднала. Лесно е да благодариш на Бога, когато имаш чудото, но вярата благодари преди да има чудото, преди да има отговора на молитвата. Това е вярата. Така че правиш крачки, правиш стъпки на вяра, стъпваш във водата, стъпваш в морето, в случая беше река, стъпваш в реката и вярваш, че реката просто ще се пресуши и ще можеш да минеш по сухо. Правиш крачки на вяра и Божия народ мина по сухо. Свещениците стъпиха във водата и когато глезените им потънаха там във водата, реката спря да тече и се издигна висока стена, надолу се оттече реката и беше пресушена река Йордан и Божия народ мина по сухо. Така че имаш чудото, когато правиш крачка на вяра, чудото няма да дойде предварително. Така работи вярата. Трябва да стъпиш във вяра, за да може да дойде чудото, за да може да дойде отговора на молитвата. Трябва да направиш твоята част и когато ти направиш твоята част,
Господ ще направи своята част. Амин! Халелуя! И последното нещо в тази посока, има още една символика и ще говоря и за нея. Когато излязоха, целият народ мина по сухо, Господ казва на Исус Навиев, Исус Навиев дава насока, дава нареждане, 12 мъже от 12 племена да вземат по един камък от реката и да го изнесат от татък Йордан в Галгал, където се настаниха, и да наредат тези камъни, да стане една грамада от камъни. И след малко аз ще ви покажа друга символика, но тук в този контекст вярвам, че това означава да направиш олтар или грамада от чудесата на Господа в твоя живот. Толкова хубаво във време на изпитания, във време на трудности, когато дойде проблем в дома ти, направи си олтар, започни и си припомни, ако трябва си ги записвай, говори, припомни си всяко едно чудо, което Бог е извършил за тебе. Направи тая грамада от камъни, тая грамада от чудеса, които си имал в живота си. И аз ще се върна към това, когато отидем в 6 глава, защото има много какво Бог да ни каже. Другата символика, интересна в тази 3 и 4 глава, също вярвам, че става въпрос и относно новото създание. Вече казах това, че Господ каза на Исус Навиев или Исус Навиев заповядва да вземат 12 камъка от реката и да ги изнесат и да ги занесат в Галгал, а на тяхно място да сложат други 12, които най-вероятно са били от сушата, защото няма там как от реката да извадиш от едно място, да сложиш на друго. Така че най-вероятно от сушата те взимат 12 камъка и поставят на мястото на тези камъни, които бяха извадени от реката. И тези извадените камъни трябваше да ги пренесат и да ги занесат в Галгал. Схванахте ли? Обърках ли ви? 12 камъка от реката са изкарани и ги пренасят на Рамо, явно били голями камъни, и ги пренасят в Галгал и правят една камара там от тези камъни. Тези камъни, вярвам, символизират новото създание. Вярвам, че символизират нашето новорождение. Библията ни учи, че всеки, който е в Христос, той е ново създание. Старото премина, всичко стана ново. И нали помните водното кръщение? Ние отиваме във водата и какво правим във водата? Символично погребваме стария човек и там възкръсва новия човек. Изкарваме от водата новия човек. И ето го вече. Всичко стана ново. Това е, което Библията ни учи. Зато и ако е някой в Христос, той е ново създание. Старото премина, всичко стана ново. С други думи, от реката излизат тези камъни, които са речни камъни. И речните камъни са различни от скалистите камъни, защото са заоблени. Водата ги изпилва, така че те са заоблени. И на тяхно място се поставят други камъни, които са там от пустинята, там отвъд Йордан. Демек символизират старото ни, грешното ни естество, остава там в реката. А от реката са изкарани тези камъни, които са заоблени, които са речните, различните, и са пренесени в Галгал и влизат в обещаната земя. С други думи, старото, грешното естество няма как да влезе в обещанията на Бога. Ние говорим в тая посока, ако не сте забравили. Обещанията на Бога, благословенията на Бога няма как да дойдат в живота ти, ако ти си оня стар ръб. Ръб? Защо ръб? Еми, ония ръбести камъни, нали? Ти трябва да си речен камък.
Трябва да си различен, трябва да си заоблен. Амин. Трябва да имаш, ново сърце, защото той казва: ще отнема каменното сърце и ще ви дам ново сърце и ще вложа нов дух вътре във вас. Така че ти си ново създание в Христос. А старото къде остана? Старото остана там в Йордан и когато реките се върнаха, просто погребаха старото ти естество и то вече не се вижда. Няма го вече. Всичко стана ново. Халелуя! Хайде дайте едно ръкопляскане. Да. Благодаря ви. Да бъде слава на Исус. Новото създание е създанието, което ще влезе в обещанията на Бога. Ти ще видиш обещанията и благословенията на Бога, когато си нов човек. Амен! Халелуя! Остана ни време, вървиме добре, така че ще отиде в 6 глава. Нека да отидем заедно в 6 глава. Ако имате Библия, ако нямате, няма значение. Има интересни неща, които искам да ви покажа и там, в 6 глава. И така ще завършиме това послание тази вечер. Първото нещо, което виждаме в 6 глава, виждаме, че Ерихон е заключен заради израелтяните. И никой не влиза и никой не излиза в Ерихон. Ерихон е първия град от обещаната земя. Така че Ерихон е заключен. Сега ти какво очакваш? Обещанията, благословенията, всичко да бъде отворено, всичко да бъде лесно, само с една молитва, само с едно протягане, само с една изповед и да има всичко. Не, не, няма да е по този начин. Има опозиция. Има опозиция. Всичко е затворено. Всичко е заключено. Има ли си такова чувство, когато се моли за неща и сякаш всичко е затворено? Всичко е заключено. Не ти се получава, не става. Опитва се, но не може и не може. Но вижте в това време, в което всичко е заключено и всичко е затворено, вижте какво Господ казва на Исус Навиев. И казва го на всеки един от нас. Господ рече на Исуса: ето, предадох в ръката ти Ерихон, царят му, силните му и храбрите му мъже. Сега в някои преводи в Библиите тази дума ето я няма. В други преводи направо пише виж. А тук в моя превод е просто ето. Вярвам, че това, което Господ казва на Исус Навиев, казва виж. Виж. Това значи ето, ето това означава. Ето, нали, като когато някой трябва да покажеш на някой нещо, ти казваш ето. Нали? Ето. И му показваш нещото. Демек ето и го караш да гледа там, да види. Така че това, което Господ казва на Исус Навиев, ето, виж. Виж. Предадох в ръката ти Ерихон, царят му, силните му и храбрите му мъже. Виж го! Сега, това е толкова знаково и толкова важно. Иска ми се да остана цялата служба само върху това. Иска ми се една седмица да говоря само за това. Да го видиш! Защото това, което виждаш, това е, което имаш. В определената ситуация, в която си, определения проблем, определена ситуация в живота ти, какво виждаш като изход от тая ситуация? Какъв е изхода, който ти виждаш? Това е, което ще имаш. Това, което виждаш, това е, което имаш. Помните ли определението за вяра? Вярата вижда невидими реалности и ги извиква в съществуване. Сега, вярата не е сляпа вяра. Вярата вижда в духа си, в невидимото, ти виждаш нещо.
Виждаш това, което дяволът ти рисува. Виждаш това, което светът ти рисува. Виждаш това, което интелектът ти рисува. Но ако ти си вярваш човек, можеш да видиш и това, което Бог ти рисува. И между другото, голямата битка за твоя живот е точно тази. Кой ще рисува в живота ти и чия картина ще приеме за твоя живот? Това е битката. И между другото, ако днес има църква, то затова има църква. За да може тук, чрез проповядването, чрез хвалението, чрез присъствието на Бог, Бог да рисува своята картина за твоя живот. За твоята ситуация. За нещото, през което минаваш. Дяволът също ще рисува. Света също ще рисува. Но Бог ще рисува също картина. И твое решението. Ти решаваш, чия картина ще избереш за твоя живот. Коя е картината, която ти избираш за ситуацията, в която се намираш? Това е важното. И ето го, Исус Навиев и Божия народ стоят пред Ерихон. Хора, знаете ли какво означава това? Това означава една висока, огромна, дебела стена, стена, на която няколко колесници могат да се разминават. Представете ли си за какво става въпрос? Всичко изглежда заключено, всичко е затворено, и ако ти в живота си си имал ситуации, които да изглеждат невъзможни, ама много, много, много невъзможни, искам да ти кажа, че в сравнение с тази Ерихонска стена, твоята ситуация е толкова. Това изглеждаше, ама много невъзможно. Така че много картини могат да дойдат в неговата глава. И ето Господ сега идва и рисува картина пред него. И му казва, ето, ето, виж, виж Ерихон, виж го Ерихон, виж царят му, виж силните му, храбрите му, военните му мъже, виж ги, всичко това е предадено в ръката ти. Всичко това предадох в ръката ти, виж го. Онова, което виждаш, онова, което приемаш, онова, което говориш, това е нещо, което ще имаш. Така работи вярата. Исус действаше по този начин. Исус казва, това, което виждам от Отец, това говоря. Това, което чувам Отец да говори, това говоря. Това, което виждам Отец да върши, това върша. Така функционираше Исус. Ние казваме, че Той прекарваше по цели нощи на бърдото, по баирите и се молеше. Всъщност, какво се случва си в тези нощи? Еми в тези нощи Той виждаше тези картини. Той чуваше от Бог. Бог му рисуваше какво има да се случи през деня. И той отиваше през деня и го вършеше. Ти и аз като вярващи хора, така трябва да тече живота ни. Хората на вяра, така трябва да живеят. Трябва да седиме в неговото присъствие, в общение с него. И в това общение с него ние ще виждаме картини, които той има за нашия живот. Картини, които той има за нашата ситуация. И ние ще ги приемеме тези картини, ще го приемеме това нещо като наше нещо, като нещо, което Бог ни го дава. Не нещо, което го заслужаваме, а е нещо, което Бог ни дава. Така че приемаме го и започваме да вървим, да действаме към това, което Бог има за нас. Така че това беше Исус Навиев. Това е Божия народ. Ето!
Виж, предадох Ерихон, царят му, силните му и храбрите му мъже в ръката ти. И Бог дава инструкция на Исус Навиев. Казва 6 дни. Обикаляйте, свещениците нека да вземат ковчега, ковчега да бъде пред вас, ковчега на завета. Нека след това да има, също трябваше да вървят пред ковчега, трябваше да има 7 свещеника с тръби, които да свирят. И след това само военните мъже. Обикаляйте 6 дни, само поведнъж. Обикаляйте стените на Ерихон. Помните ли? Всяко място, на което стъпи стъпалото на нозете ти, давам ти го за наследство. Докато те обикаляха и правяха тези крачки на вяра, те завладяваха това място. Завладяваха го в духа. И ако ти не спечелиш първо битката в духа, няма как да я спечелиш в реалното. Докато те обикаляха, в началото, вероятно първия ден, първата обиколка, това беше нещо голямо, нещо страшно, нещо невъзможно. Но Бог беше казал, обикаляйте и не говорете. Нещо много важно. Обикаляйте и не говорете. Защото всичко, което ще говорите, вероятно ще бъдат негативни неща. Ще изглежда невъзможно. Така че това е, което ще говорите, ако говорите. Не говорете. Обикаляйте и не говорете. На втория ден по същия начин. Всичко, което чуваш, е само хвалата, а ти не трябва да говориш. И вечерта, интересното е, вечерта те се връщат в Галгал. Какво имаше в Галгал? В Галгал бяха камъните, 12-те камъка, които бяха извлечени от Йордан. И Господ каза, говорете на децата си за чудото, което Бог направи. Че Бог пресуши реката пред тях и минахте по сухо. Така че говорете за чудото. Гледайте камъните и говорете за чудото. Спомнете си и за Червеното море. Така че гледайте чудото. Нека да се опитам сега да го илюстрирам това. Питай се да го видиш. През деня те обикалят Ерихонската стена и Господ казва, не говорете. Не казвайте нищо. Вечерта те се връщат и седат в стана и в средата на стана е тая грамада от камъни и те гледат камъните и започват да говорят за чудото, което Бог извърши за тях. На другия ден отиват пак обикалят и не трябва да говорят. Връщат се вечерта и пак гледат чудото пред себе си и говорят за чудото. Така че когато идват такива стени пред тебе, които изглеждат непреодолими, когато има такива гиганти, които стоят пред тебе и изглеждат непобедими, по-добре не говори нищо. Не говори нищо. Но иди и направи олтар с чудесата на Бога. Направи грамада от чудесата на Бога, които си преживял през живота си. И говори за тези чудеса. Така че Божия народ върви около стената и не говори. Прибират се вкъщи и говорят за чудесата на Бога. За невъзможното не говорят. Говорят за чудесата на Бога. И всеки ден те обикалят. На седмия ден обикалят вече 7 пъти. И Господ беше дал заповед, когато обиколят седмия път, когато завършат, да засвири свещеника с гръмлива тръба и всички да извикат победоносно. И те направиха това. И Библията казва, че стената
падна на мястото си. Тая огромна стена беше срината. Докато обикараше Божия народ и докато свириха с тръбата, и когато извикаха и засвири тая гръмлива тръба, хората вътре бяха ужасени. Всички трепериха в Ерихон от ужаса, който предстои да преживеят. Всички трепериха, защото Божия народ идва. Така че в твой и в моя живот обещанията на Бога ще дойдат по този начин. Направи грамада от чудесата на Бога, а стените на Ерихон обикаляй. Обикаляй стените на Ерихон. Нека да имаме хвалението. Обикаляй около тези стени. И когато момента дойде, извикай и тези стени ще паднат. Какво значи тези 7 обиколки? 6 дни поведнъж, на 7-я ден 7 пъти. Еми, простичкото нещо е, това означава твоята част. Има твоя част, която ти трябва да направиш. И когато ти направиш твоята част, той ще направи своята част. Накрая, извикай, и когато ти извикаш, стената ще падне. Вече казах в началото, лесно е да извикаш, когато стената е паднала. Лесно е да благодариш, когато чудото вече е реално. Но вярата благодари предварително. Вярата извиква предварително. Така че, знам, че сме в време на пандемия, на ограничение, на глобяване и на еди какво си, но колкото можеш да извикаш, извикай нормално. А там в дома си и ти, колкото можеш да извикаш, извикай. И може да не е толкова силно с този глас, но извикай силно от сърцето си. Извикай хвала, извикай победа, извикай благодаря на Господа, че стената вече е паднала. Хайде, трябваше вече да се изправите сами, без да ви казвам. Така че просто извикай и благодари на Бога, че тая стена вече е паднала. Нека в духа да се молиме, в духа да пееме, молете се в духа известно време. Благодарете на Бога за ситуацията, в която се намираш, че стената вече е съборена. Пътя към благословението, пътя към обещанията на Бога, към заветните обещания, вече е отворен за тебе. Стената е съборена. Така че извикай, за да падне тая стена. Извикай сега силно на езици. Моли се силно на езици. Благодари на Бога. Хвали го победоносно. Извикай с глас на победа. Извикай с глас на тържество. Алелуя! Соторуя! Алелуя! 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 Хвали го! И докато го хвалиш, докато му благодариш, стената пада! Стената се срива! Тая огромна стена се срива! Бог се намесва там! Алелуя! Сото рома да форе ме мене кебра фоле плей! Влез в Ерихон и завладей! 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 Вземи всичко, което Бог има за тебе! И корома да форе ме мене кебра фоле плей! Известното води ме се укрепва моята вяра на тебе, мой Спасител. Святи Дух, води ме безгранична вяра, нека ходи по водата, където и да ме водиш. Надълбоко в неизвестното невъзможни неща и за този, който вярва.
Всичко е възможно за този, който вярва. Реки ще биват пресушени пред Тебе. Морета ще бъдат пресушени пред Тебе. Гиганти ще бъдат съборени пред Тебе. Стени и планини ще бъдат стопени и съборени пред Тебе. Планини ще бъдат хвърлени в морето. Планини ще стават равно поле. Защото Бог има обещания, заветни обещания и благословения за Тебе. Така че върви към тези обещания. Прави смели крачки на вяра. Сото рома ла коре ме мере форе ме мере кей. Излез от посредствеността. Излез от хладкостта. Бъди заветен. Служи заветно. Живей заветно. И върви към тези обещания заветни в името на Исус. И колома ла форе ме мере кей. Гигантите побеждавай, а обещанията завладявай. Халелуя! Отдайте му слава! Хвали го! Халелуя! Пейте някоя песен, нека да го хвалим, той заслужава. И на вълните сте стоя. И океан да се надигна вява. Бой, и ти си мой. И да ме мере сода, ноги ме да бора, ме мере ке. И горо ме да сода, ноги ме да ке. Ти ме безгранична вяра, така хода по водата. Халелуя! Прави смели крачки на вяра. Не се предавай. Не се отчаивай. Не се връщай. Прави смели крачки на вяра. Защото няма да хора на неке. Където и да ме водиш. Надълбоко в неизвестното. Благодаря ти за привилегията, благодаря ти за възможността, благодаря ти за присъствието ти, за помазанието ти, благодаря ти, че ми даде възможността, даде ми това послание и ми даде възможността да го освободя и вярвам това послание да стига до повече и повече хора или до тези, до които трябва да стигне и вярвам то да извърши твоята работа във всяко едно сърце и във всеки един живот. Благодаря ти, че не след дълго ще ни дадеш възможност да бъдем събрани заедно всички, да те хвалим, да ти се покланяме и да взимаме от Тебе, Господи, като тяло. И корома да фореме мене стебре, кебре, фоде, плай. И издалай бре, кодо, лореме мене, кебре, фоде, плай. Благодаря ти за новия сезон, който идва за нас. Благодаря ти, Господи, че служението ни, църквата ни влиза, Господи, в един нов етап, в един нов сезон. И ти благодаря, че в този сезон ще влизаме и ще завладяваме обещанията. Благодаря ти, че влизаме в обещаната земя. Благодаря ти, че в тази земя ще има мляко и мед, ще има изобилие. Не просто ще свързваме краищата, не просто ще живеем ден за ден с манната, но ще имаме изобилие, ще имаме земя, ще имаме наследство. И във всичко това, пази ни, Господи, да не охладняваме, да не те забравяме, но ти да бъдеш издигнати и прославения и всички тези обещания и благословения да ги имаме, но да ги имаме заедно с Тебе.
И коломано фореме мене с Тебе, кодо лореме мене кей. Оставаме всичко на Тебе, защото знаем, че Ти си способен да опазиш и да благословиш това, което сложим в Твоята ръка. Твърдо вярвам, че ако нещо ни даваш, Ти не ни даваш нещото да те забравим, но Ти ни даваш нещо, за да ни приближиш до Тебе. Така че тези обещания и благословения, в които влизаме, Господи, вярвам, че те няма да ни отдалечат от Тебе, но те ще ни приближат и ще заздравят връзката ни, взаимоотношението ни и ще стане, взаимоотношението ни ще стане по-силно и връзката ни ще стане по-силно с Тебе в мощното име на Исус Христос. Да кажем заедно Амен. Алелуя. Алелуя. Не се молиме сега по-отделно, не полагаме ръце, защото ви говорех за вяра и искам вие сами да се протегнете и сами да влизате и сами да взимате това, което Бог има за вас. Господ да ви пази и да ви благославя. Ако наистина сте взели нещо през тези дни, дайте ръкопляскане на Господа. Амен.